На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? На те рокли нека видя кройките. Бате Тони май нема край с бройките. Доста далече тая вечер е финала. Ала бала, евала на материала. Колко толкова мили хубавици. На 17 рано е за нови. Готови ли са най-вече тарикатите? Че тая вечер май може и да клатите. Дори да съмне, рано е за Сънчо. Аплодисменти за хулигана Кънчо. Мръсни танци, пазиме дистанция. Дядо Йосо гледа иде ли вакансия. Секси рокли, костюми от агресия. Така получени се тая фотосесия. Цяла вечер нека правим се на леща. Свърши филма родителска среща. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбийте. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбийте. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да